черно лугаро. Добре дошъл в нашия град. Добре. Искам да съм сред хората. Искам да нося лична отговорност за това, което става или не става в тая община. Като ви говоря за тая моя програма, която, пак казвам, на 80% е готова, чрез нея искам едно основно нещо. Чрез нея искам да покажа, че съм стопанин. Стопанин на този град, стопанин на селата, стопанин на община Търговище. Искам да съм информиран за всичко, което става в тая община. Контрол навсякъде и във всичко. Контрол по вертикала, контрол по хоризонтала. Говоря по отношение на общинските служители. Трябва да намери начин да работи с всяко българско правителство. Защото кмета е избран мажоритарно, широко от много хора. Той представлява техните интереси. Това е най-тежкият. Това е уникална партия. Не случайно казах, че е демократична и при нас след като мине избора, всички се подреждат в една линия и застават зад избора на мнозинството. Коалиционните ни партньори от БСП Лява България, всички представени в Търговище партии от нея се включват в листата. Това са Движение за социален хуманизъм, Партия на българските комунисти и Комунистическата партия на България.